са подадени доста регистрации вече. Ти не ги подаваш на един клас, ти ги подаваш на Министерството. Не, то си има входящ номер, има си всичко, да се подава молбата. Ние ги подаваме долу в администрацията. Първо питах в администрацията, и при нас не се връщат, отиват преди кой си. Набери, вика, вътрешен 270 и питай там. Отивам, набирам, питам. Човека, който се занимава с регистрацията, в момента го няма, отпускай до първи. Идеално. Първи днеска. Ти си. Това е цвята, бе. Това е сестерция. И огромно, между метри и 3. Валя. Мисля, че е голяма статуя. Айде ли, кой ще Я дай с лопатката го видим какво е. Я направи едно клипче, какво вадим поне. Да не се не смеят. Птицко не взема. Павчо. Той е зелен. Това отгоре. Не е така. Ета лопатка няма да издържи. Казах ти как да го правиш, но ти... Така, от 4-те краища и... 3 и тогава дига. Или от 3. Ета вземам аз моята лопатка. Не достатъчно вълшебна кръжка. Това се ме познава. Не. Трябва да види и пак се върне. Сигурен ли ще това искам да попадеш? Позна се вътре нека. Не, долу си. Аз ти казвам, огромно. Опа, ранка! Кой излезна? Сега виж. Кой е? Кой е? Опа! Находка. Подкова ли? Кой това? Закопва ли? Кучука же. Никаква идея. Кука за... Да е нещо от котлите на времето, деца ги слагали, снимат такива кола. Да, бе, верно, че може да е нещо. На котлите, нали знаеш как са ушите направени? Точно, двете така. Давай, намери котела, де! Търси котела, какво търсиш? Ето е малко, бе, само 70 кила злато. Менци, нали на менци? Да, и аз предполагам, че е такова. Вика котела, вика и привезлото му като кобилица. 30 кила привезло само. Тоето забравих сколько да че е пълен. Няма го пусне. Котела не е там. Там малко лопатка, къде си взел? Много е готвен. Чехия. Не каза. Добре. Железо. Я? Така го дадат цвет. Желязо. Меч. Препуква, което не мирисва на здравата ръжда. Слушка бикът към банка едно такова. Само е дръжката, котела е по-надолу. Чао, и тръгваме. Път на вас.
Merci. Ако пък извадите някакви такива